дават сериозна заявка за общи действия и единна политика в сферата на културата и културното развитие. След малко тук, в тази зала, ще бъде учредена Асоциация за развитие на културата на Бургас и Бургаски регион. Нейни учредители са кметовете на 13-те бургаски общини. Нейни партньори обаче са всички представители на хората на изкуството, хората, работещи в сферата на културата. Искам специално да се обърна към всички вас, да ви благодаря за подкрепата, съпричастността, за вашето присъствие тук. Вашето присъствие ме прави още по-горд и щастлив, защото вие сте визитната картичка на Бургас, на Бургаска област. Вие сте самочувствието, което ние трупаме всеки ден капка по капка, извървявайки своя нов път на Бургас в съвремието, в Европейския съюз, в календара на културните мероприятия и събития в света. Ние не стъпваме от днес нататък на тази карта на всички културни събития. Бургас и градовете в Бургаска област са отдавна познати на чуждите туристи, на хората от средите, които се развиват в тази материя. Нашите градове са много от градовете са с много древна култура, история, археология. Имаме много известни писатели, страшно много известни художници извън границите на България, извън границите на Европейския съюз. В това състезание, съревнование с останалите големи градове в България, Бургаска област пак показа ново ниво на креативност. За първи път ние сме различни и участваме в кандидатурата си за Европейска столица на културата, всички обединени заедно. Няма такъв град в страната, който да използва нашия модел и ние разчитаме на тази наша уникалност да се оцени и да се одобри по достоинство от европейското жури, която трябва да се класират градовете за културна столица на Европа. Между другото да ви кажа, много трудно се обединяват кметове с различен характер, менталитет, мнения, но това е нещо уникално и трябва да се използва като патент. Кметовете на Бургаска област, специално искам да се обърна към тях, защото виждате в какви бурни и интересни времена живеем. Наистина удостоиха с присъствието си и с желанието си активно да се включат в тази битка и борба за спечелването на домакинството за културна столица на Европа. И аз съм убеден, че нашите шансове са най-добри, защото ние притежаваме вашия културен капитал. Нека да се гордеем с това, че живеем наистина в красив град, на територията на красива област, която и за бъдеще ще ражда много световни таланти. Благодаря на всички! Тук сме свидетели на едно единение, ако то стане общение. Защо използвам тази дума? Защото в нея е закодирано много хубаво нещо. Кръг, общност и това общение, си рече бъдещето, ще го направим ние всички. Така че това единение, ако стане едно общение, няма как резултатът да не е едно всеобщо просветление.
Да, това е доказателство, че има една обща идея. Винаги, когато са повече хора, които надскачат личните си убеждения политически и като хора и се обединяват покрай една идея, това е по-силната карта и това е което помага нещо да се създаде, а не да се разруши. Идвам специално, за да подкрепя хората, които инициираха създаването на тази асоциация за подкрепата на това Бургас да бъде културна столица през 2019 и нямам абсолютно никакво съмнение в това, че Бургас ще бъде такава столица, защото той винаги е бил най-културния, най-раждащия таланти град в България. Аз повече от 20 години не живея в Бургас, но всеки път се връщам тук с нагласата, че ще видя най-красивия град, най-интелигентните и красиви хора. Обичам този град. В тези смутни времена днес аз съм обнадежден от още едно прекрасно събитие в този град. Затова искам да ви кажа, уникален е града ни. Град, който е добрата новина за цяла България. Нека да продължим да бъдем добрата новина. Благодаря.